Преди да казваш, каквото и да е, провери дали е така според Библията. Богът на Библията като единствен и несравним. Единственост и уникалност на Йехова фразата «След мене няма да има» ясно установява, че Йехова е единственият Бог, който съществува и ще съществува. Няма никой друг след него, който да претендира за божественост. Тази концепция за абсолютната уникалност на Йехова и неговото върховенство върху всяко друго божество е в сърцевината на библейското учение. В контекста на Троицата, концепцията твърди, че Бог се явява в три различни лица – Отец, Син и Свети Дух, които са въплъщения на едно божество, но все пак различни личности. Това твърдение се противопоставя на ясното послание на Исея 43:10, че след Йехова няма да има нито нов Бог, нито нова божествена личност. Следователно всяка концепция, която предполага добавяне на нови божествени проявления или личности след Йехова, противоречи на този стих. Тази фраза подчертава, че Йехова е несравним и неповторим. Той не дели славата си с никого и не допуска никакви заместители. Тези думи разрушават всяка идея за друга, божествена личност, която да бъде равна на Йехова или да споделя същото божествено естество с него. Йехова е първият и последният, в същия стих, Исаия 43:10, Йехова заявява, че е първият и последният. Това обозначава, че няма друг Бог преди него и няма да има друг след него. Фразата «след мене няма да има» още по-ясно изразява тази истина. В концепцията за Троицата, на Отец, Сина и Светия Дух се приписва същата божественост и вечност, което означава, че те съществуват в съвършено единство. Ако обаче Йехова е единственият Бог и никой не може да бъде същият след него, тогава всяка друга божествена личност, която се появява след него, би била в противоречие с този стих. Следователно концепцията за Троицата, която включва идеи за божествени личности, които се проявяват в различни етапи от историята, не се вписва в този библейски текст, отричане на божественото разширение. Провери, дали е така.